така. Добре, благодаря, че се обади. Микрофонът за тебе. Да. Ами да, добре минаш, няма проблеми, никакви проблеми, така че... Аз съм тук само мобилно радио Емитон, такова. Гледам на средна мощност, значи някъде 10 навътре и една антена X50. Ама има един хълм тук между мен и между Черни връх, така че малко ми пречи, ама горе-долу добре е тази антена. Стоките малко по-трудно минава тук, ама с тази антена става. Ами добре, Сашо, да ти пожелая хубав ден тук, весели празници, приятна събота и недели и всичко най-добро. ЛЗ5 Чарли Танго, ЛЗ1 Виктор Делта 7-3. ЛЗ1 Виктор Делта, ЛЗ5 Чарли Танго, позитивен. Всичко добро и на тебе. Лека и спокойна вечер, 7-3 от мене. Мерси, чао, 7-3.